Здравейте! Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и приятно гледане! Айде бе, защо не се появяваш този месец? Какво става? Да се появявам ли? И защо? Не искам пък да се появявам. Ами, естествено, че трябва да се появиш. Аз нищо не съм направила, така че... О, не! Чакай! Онзи път? Да, точно така, онзи път. Не, това не е възможно. Сигурна ли си? Чакай! Искаш да ми кажеш, че не се появяваш, защото... Да! О, не, как ще кажа на семейството си? Оле, сега трябва да купувам и кошара. Дали ще е момче или момиче? Как ще раждам? Нормално или секцио? О, не. Усещам, че нещо рита тук. Казвам ти. Усещам, вие ми се свят. Казвам ти. Трябваше да си видиш лицето. Какво? Не съм бременна ли? Разбира се, че не. А защо закъсня тогава толкова този месец? Просто много обичам да те виждам стресирана. О, Господи, ще получа инфаркт. О, инфаркт ще получа, казвам ти. На твое място щях да сменя белите си шорти, между другото. Не! Те се запознали. В училище, а ти? Срещнах го в Тиндър. Добър човек е. Да, но се страхувам, че той ще каже на всички, че сме се целували. Само за това ли се тревожиш? Наистина ли? Притеснявам се, че е незрял. Че все още живее с родителите си. Дори не знае как да направи едни яйца. Ами ако хърка докато спи? Дали ще е добър баща за нашите бъдещи деца? Ами дали ще ми казва какво да обличам? Дали ще ми прави подаръци като цветя в случайен понеделник? Вау! Толкова се тревожи за толкова много неща. Аз просто искам да знам кога най-накрая ще останем насаме. Внимавай, момчетата на неговата възраст мислят само за едно. Но той мисли само за мен и Fortnite. Просто бъди внимателна и не забравяй да обърнеш внимание на часовете по биология. Къде ще се срещате? Ние отиваме на кино, а вие? Отиваме на бар, за да се напия и да не помня лицето му на следващата сутрин. Толкова ли е лошо? Нека ти кажа, колкото повече растем, толкова по-трудно е да намерим някой интересен и увери се, че това е наистина добро момче. Не искам да познавам никой друг. Аз вече намерих любовта на живота си. Виж, за теб всеки е любовта на живота ти, а след това се разочароваш и оставаш аз да лекувам травмите ти в бъдеще. Не го прави. Виж са, трябва да се пуснеш по течението, пък какво ти стане? Да се пусна по течението ли? Това да не ти е машинка, на която шансовете и за печалба са 0,0001%? Слушай, след определена възраст ставаме все по-скептични към любовта, така че се увери, че си намерила наистина правилното момче. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала за още яки видеа. Чакай секунда, че чакам да мине. Просто... върни. Стресирана. Просто много ми харесва да те виждам стресирана. Отиваме на бар да се напия. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да харесате и... какво ми става? Отиваме на бара наблизо, за да се напия, и да не помня лицето му на следващия. Дай пак. Една, две, три.